Здравейте, ягодки! В момента съм на гарата. Съжалявам за краткото прекъсване. Но просто беше неизбежно, защото... Ох, как мирише тук. Просто нямам думи. Много често почнах да идвам на гарата и се осъзнах малко защо повечето кондуктори са почнали да ме гледат толкова на кръв. Явно са ме запомнили. Заради това аз естествено няма да спра и идвам на гарата. Имам 39 минути 20 секунди лимит, точно, което ще ни стигне да снимам няколко влака. Няма да съм много, но пак е нещо. Искам да ви кажа, че ако си мислите, че в София има редовен градски транспорт, изобщо не е така. Току-що този трамвай, малумен трамвай, го чаках 25 минути. Направо съм бесна на градския транспорт, честно. Е, заради това се воза гратис, че те не заслужават да им давам пари. Както и да е, важното, че стигнахме, минахме през една голяма битка с моето търпение, за да седа да чакам на спирката трамвай, но сме на гарата. 8.5. Значи в 8.5 сега има за Силистра на 6 запад. После има на 6, 8.20. Добре, отиваме на този за Силистра. Ще снимам, може би, не гарантирам, но може би до Радомирския влак. И след Радомирски тръгвам. 8.30, 9.30. А чести запад на там е. Ама те са на един коловоз. 6-6 запад. Просто Драгомански ще е малко по-назад. Отивам сега. Значи до 9.30 най-късно трябва да съм вкъщи. Кое значи, че ако тръгна в 8.35, преспокойно си фащам трамвайчето и си отивам вкъщи. Е, поне сега няма да тичам. Надявам се. Дай в момента вървим към перона. Има 15 минути, които ще минат бавно, според мен. Ох, защото търпението ми вече е изпилено поради чакането на трамвай, който да дойде до тази гара. Ето го. Това, тук ще докарат и този Драгоман. Значи тези вагони ще са до Силистра, тези вагони ще са до Горна Оряховица. Тук отвътре. Значи тук е втора класа, натам. А насам е първа класа. И в момента ще слезнем. Сега ще отида отпред на спалните вагони. Отсега виждам, че е на първи коловоз Радомирския влак. Рано са го докарали. Явно няма много намерение да закъсне. За разлика от Драгоманския. Ягодки, от сега и казвам, няма да мога да ти покажа спалния вагон. Но съм го показал преди в други клипчета. Така че, просто имам кондукторка. Ще мога да го покажам отвън. София Силистра.
чет вагон. Ще мога ли... Тук има човек само, че... А насякъде са пуснати пердетата. Всякъде има хора. Или са пуснати пердетата. Което е тъпо. Няма да стане. Е, този е за Варна. През Благоевград. Тук още изрази голяма глупост. За Варна през Пловдив искам да кажа. Защото Благоевград е натам. Демек на югозапад. А Варна е натам. Демек на северо-исток. На този влак ще тръгне на юг и после ще се извие така нагоре на север. И сега чакаме да тръгне. Ягодки, 35 вагона товарен влак. 35 вагона. 35 вагона. Това са супер много. По принцип товарните влакове са много дълги. Сега 8.3, той тръгва в 8.5, 2 минути. 8.5, той в толкова трябва да тръгва, ето го. И 8.5, а не го пускат, но затварямо е зелен. А, тръгва. Той между другото прави на Мездра връзка за Враца. Ето тръгва. Сигурно ще сири. По принцип е голям шума, но... Сега слъща голова, ще чакаме Другоманския. Добре, сега отиваме на там. Добре. Добре, сега ще отиваме при септемврийския влак. Това за септември. Защото после не искам тук да течам до него. Искам тук да трябва на първи. Съм го снимал. В смисъл, дори да не съм го снимал, че тръпва все така. Така че, отиваме. През това време се надяваме да дойде този Драгоман. Мисля, че е на 7-ми коловоз или 8-ми. Надявам се. А, и пък и тук. Май на там още. Почти съм сигурен, че трябва още да повървим. Но все тая. Поне е малко разстоянието, защото нататък са доста разредени коловозите. Да, тук е. Тук. Това е втория вагон, те винаги са по два. Ето го.
Там са тя въртите. Тези. 8 и 10. Ще тук тръгне. Няма да го снимам как тръгва. Добре, Драгоманска още не са го докарали. Добре. Да. Не знам, дяваме да го докара Драгоманска вече, защото ми се ходи. От тук всъщност, дори няма да го снимам как тръгва, снимам го, него, снимам и този Радомир, без да снимам как тръгват. И аз си тръгвам след това. Ще снимам, защото е там и този Варна, през Пловдив. Не знам, защото толкова срано го композират. Не знам, защото този септември също винаги са с по две мутриси, а не с по една. Като нормален влак, но какво се прави? Явно, просто не трябва тук мутриси. Имаме достатъчно в депото в София. Добре, идват. Този, който ще дойде, реално ще е от Драгоман и ще се върне с Драгоман. И там. Един от двата, защото те два идват. Или е този стария е там, или е мутрисата електрическата. Ама така, като гледам как стават нещата, ще е тоя стария, не електрическата. А не, електричката идва насам. Добре, ето някакъв стар идва. Тук ще дойде и такъв. Сега нека да ви кажа откъде е това. От Враца. Предполагам. От Враца трябва да идва категорично. Няма откъде другаде. Е, сега ще видите, че от Враца. Двата влака, един до друг, като братя. Отвратай! Каза ви, че те отвраца. Ето го този Драгоман. Драгоман, който ще отиде за Драгоман. Това е който е хвона сам. Да. Вярно ти не пишеше жестия запад на този. Бях забравил това. Вярно, че пише просто жестия по вас. Но аз моята глава отидоха на западния. Вижте, той е щупен. Номера му е 10-210. Да, ето го този от Враца. Добре, все пак ще го снимам как тръгва. Една минута, но както винаги няма ръководител движение. 8:20, светофара му е червен, ръководител движение няма. А, има ръководител движение, но светофара е червен. Вижте самолета колко на ниско лети. Уизеаре.
Добре, че снимах септемврийския, защото закъснява. Още червен светофара и 23. Ето. Червени са. Светна му зелено вече. Ето, сега тръгва. Ето. Изгаснаха вратите вече. Драгоман. Драгоман. Гъмеш с другата ръкописна буква. Аз пет тръгва онзи там за септември. Който явно и той има намерението да закъсне. Но аз стивам на Радомирски. Да. Е там. Е, това за септември. А, тръгва. Ето, тръгна този септември. Добре, че отидох да го снимам преди това. И тук. Сега там е и този за Радомир, където отивам на първи ковоз. Този за Варна през Пловдив също е там. Дай сега отиваме. Между другото, бърз влак 16-11, който пътува сутринта от Драгоман през София до Свиленград. Аз лично ще се опитам на някой да го светна, че ще е по-добре да ходи до Истанбул. Не до Истанбул, а до Одрин. До Одрин, до Димитровград, Сърбия. Сърдваш дали съм прав? Първо, много повече хора ще го ползват. Второ е 8.26. Да. Първо ще го ползват много повече хора. Второ, ще има... Ето го и този за Варна. Ето ли ще купиш. София Пловдив Варна. Много се ще спасирам. Тук е втора класа. Там е първа. Бързо да не си изпусна този. Отвори се. Искам да слезна, но не мога. Там е спалния вагон, който отново е заключен. 8.27. Окей, найс. Не, хич не е найс. Ето, има хора даже, които тичат за него. За Радомир. Радомир пише. А, вътре пише Дупница стирка. Али София Дупница пише. Сега ще ви го покажа. София Дупница. Да.
Да, реално това за София, за Дупница, такъв нова мутриса е 5231 и е 28, отивам да ви го снимам. Фитри изтръх. Реално е до Радомир и после ще се върна до Перник. Ако ме разбрахте. София, Перник, Радомир. През Перник минава, не е до Перник. 28-29, една минута. Сам. А този от Дупница е дошъл. Явно като 52-32. Може да влезе да ви го покажа. 52-32. Да, и сега тръгва. 29. Да, а не паза ги сетмите. Няма ръководител движение. Супер. Не знам дали ще ми се скарат, ако влезе да го покажа ето този. А там има друг. Добре, понеже не ми се върви толкова много. Ще мина от тук, за от другата страна. Ето това е. Бил 5232. Чакайте да не го издърпат с мен. Този, този. В смисъл... Сега ще ви покажа откъде до къде. Докато не са го издърпали. София, Перник. Какво ще рече това? А, заключено. А тока? Не става. Заключени са. И сега се тръгвам вече. Не знам защо, че е такъв доперник. Явно 5201 сутринта ще е такъв. Или чакайте, това ще е 5215. Тук да ще се отвори. Не става. Добре. Дайте палец нагоре, се абонирайте за канала. Чао!